подкаста YouTube. Отново сме така и в момента сме в най-големия мол в Дубай, който е 540 000 квадратни метра. И също дори не знаем дали ни е позволено да снимем вътре. Той, което прочетох в интернет, е, че в принцип не може, ама ще рискуваме. Днеска е почуден ден, нямаме тренировка, така че ще обиколим, ще им какво става, ще покажем някои неща, ако можем изобщо да покажем, защото имам чувство, че не можем, ама ще видим. Какво става? YouTube. Много сме така. И първата спирка е Starbucks. Вече много гладнявам, много ма фана дефицита. Изпоръчах естествено венти, най-голямото айс американо, да ме напълни максимум. С стевийка, без нищо, само малко мляко. И ме написаха... Не знам как се ще това. Валентин. Валентин. Аз съм Валентин. Търсим пура на валката. Търсим на Валю пура и аз нямам... Не търся нищо, просто ще разглеждам. Имаш някакви идеи? Да, има цяло приложение за Dubai Mall и всъщност мога отидеш където си искаш чрез навигация от самото приложение, което е много сик. И в мен той го и нагласил да ходим да вземи пура. Така че му вземи пура на момчето, защото никотина е нещо много важно в днешно време, за да стои така подготвен, за да едитва толкова много клипове за вас. Той му трябва постоянен допамин ръж. И този допамин ръж трябва по някакъв или друг начин да стане, дали с кафе, дали с никотин. Много ми интересно, как ще ми кажа тим? Томас? Казаха ми го. Томас? Това е. Това е. И казах малко мляко, 100% са ми сложили много мляко. Това не ми прилича на малко мляко. Ловален за Валентин ли? Да. Това е за... За Ловантин. Това е. Съдим после. Отново. Взех си чорапи. Дойде в Дубай без чорапи, купи си чорапи. Има, не са нещо специално нещата, които са в тези магазини. Същите неща, които виждаме по принципи, не ми се харчват ненужни пари за дрехи. И без това не харесвам да харчва пари за дрехи. Тя ми за пура. Общо взето направихме, който направихме. Валката Mission Successful. Взех си пурите. Аз взех една вода и ни чорапи. И общо взето се прибираме сега към хотела и ще снимаме малко от басейна, понеже мислим днеска в този ден. Да отнеем така малко от нашето работно време и да го вложим в един час чил на басейна, примерно. Малко тен, малко плуване и така. Вечерта пак ще се работи, за съжаление. Нищо специално между другото с Дубай. Аз съм идвал преди 6 години в Дубай. И съм идвал точно в този мол, няма голяма разлика от което аз го помня всичкото. И като цяло, не знам, като се вижда такива неща, вече не ти правят особено голямо впечатление. Нито фонтаните, нито аквариума, поне на мен не ми правят никакво впечатление. Не съм така изумен. Сега, ако не си идвал тук, може да си впечатлен. Много места съм посетил по света, че трябва да отида някъде най-шкъде в Япония, някъде в едея страни. Там ще ми направи впечатление, там ще се изкефя със сигурност. Изпих си кафето, целия изтръпнах, направо готов съм да ходя и да правя 20 дължини на басейна. Голям е басейна, добре, ще снимам и оттам, те ще видите. Между другото покажи им падащия фонтан с човека. Валю има между другото същата татуировка на гърба. Намерихме един стор за Джордан. Джордан обувки, защото кой знае, аз съм фен, нося джорданки. Само джорданки нося предимно. В момента не съм джорданки, ама... имаш един модел, който ми допадна и явно не ми допадна толкова, че да го купя веднага. И като цял дори Джордан стора не беше нищо особено. Тук не стоят точно тези нещата, май поне както си мислехме, че стоят, ама... Сега идеята е да намерим къде сме, защото сме вървели много и като цяло има, както казах, много е голям мола. И докато стигнем до колата си, дори не знам как ще намерим. Ама помним мястото, Валя даже го е снимал. Така че да, за това за се. Оправям се, що правим, няма какво сте. Ари! Okay. You are the youngest man. Yeah, man, thank you. So you're competing in classic or you're moving? Yeah, I'll compete in classic. I'll stay in classic for... Men's physique! With my legs in my men's physique, no way. No, you can't, man. What? Какъв е шанса? Защото света е супер малък, като се замислиш. Знаеш, че съм на Олимпия. Само от
това? Само не това? Е не, знаеш, че съм се знал на Олимпия. Ми, да, знам, брат, някакво... В Дубай сме и някакви хора да ме познаят в Дубай тук. Не са ми стоплите и душичката. Почувствах се готин. Малко се пресних, изпечих се веднага. Първи, аз тък му отивах до туалет, навръщам се от туалетната. Добре, готина. Готина. Като стана топ 5 на Олимпия, как ще бъде тогава? Трябва да... Ще вдигнем летвата още малко. Ама готино е, тъй като родът ти е, се вижда и оценява по някакъв или по друг начин. Наистина ми стана хубавичко. Не, шугам се. Сето и сме. Решихме да си рентним нещо тейпо за деня. Както виждате, тук имаме много хубаво Kia Picanto. Едва събираме двамата в него, няма проблем. Това е положението. Yes, sir! Заминаваме. Ти беше с Дубай, мол? До Дългазове. И това ми е храненето, което ще е хранене номер 4. Навсякъде с мене. И е храната. Имаме 80 грама за класен хляб, sourdough bread. Защо имам sourdough bread? Просто защото няма глутен вътре и е много по-лек на дайджещена. И имам 140 грама сготвено пилешко месо. Това е интересното хранене. За сега. И сухичко, гадничко. Не, много хубаво, гладен съм вече. Тъй, че хапвам го и отивам към хотел. Ютуб. Отново сме тука. И прибрахме се, оправихме. Купихме малко храна. Нагласихме малко колкото можахме в къщата, в апартамента. И в момента чакам добавките всеки момент да звънат на вратата. Понеже докато съм тук, не мога да работя с моя бранд HD Muscle, за съжаление. Така че съм си взел 5 цикличен декстрин и някакъв фат бърнър, който да пия по време на преди кардиото ми сутрин, защото вътре има зелени чайове и някакви стимуланти. Помогне ли? Може би да, с 1%. Ако може да си позволите някакви такива допълнителни екстра добавки, вземайте си. Ако не, няма особен смисъл. Но, така че да, това е, ще се видим долу на басейна. Това е грандиозния апартамент и нещо като хотел, в което стоим. Ние, всъщност не е хотел, защото има Airbnb-та тук, но е на готина локация. Спортсите се води. Тук даже има пътека, където може да се бяга и да се правят разни неща. Има някакви игрища и така нататък. Басейнът работи до 9.30, в момента е 9.05, така че реално ще имаме тук 25-30 минути предполагам да се покъпим. И викаме, че няма хора, пък той е пълно с хора в момента. Ще направим малко дължини. Стоим още малко крачки да правим някаква активност. Още е мега топло навънка. Не знам колко градуса е в момента. Вечерно време по принцип става хладничко. Хладничко. В Дубай вечерно време хладно означава 32. В момента е 32 градуса, 9 часа вечерта. Днеска беше 40. Петък, валка, петък го дават 45 градуса. Петък е 45 градуса и с шансове за валежи. Какви валежи ще бъде на тези 45 градуса? Направо, да. Ахам да поеме. Ям с последното хранене, хора. Прибрахме се от басейна, толкова попувахме, че направо изобщо попувахме. Вали не можа да се пуши пурата, понеже има забрана за пушене. Гмурнахме се, направихме се снимка кифлите. Той се попува малко повече и стояхме точно 20 минути и се прибрахме. Но както и да имаме работа, аз си върша работа с клиенти, той си едитва видеа. И аз в момента си правя последното хранене, след което ще се лягам да спа. Което е 175 грама пилешко месо, което е в сурово състояние, сготвено около 130-140 и имам овесенятки. Вижте каква голяма купа с овесенятки. Реално това са 60 грама овесенятки, просто съм сложил 400 грама вода и съм го направил да е толкова голямо количество. Та имам 60 грама овесенятки,
около 40 грама въглехидрат от това нещо и 75 грама боровинки замразени. Като съм сложил вътре стевия и канела за вкус. Това ми е последното хранене. Имам въглехидрати преди сън. Обожавам да имам въглехидрати преди сън. Фен съм на въглехидратите преди сън, понеже ми се доспива от тях. Вдигат ми инсулина. И да, това ще е последното хранене общо взето. Имаме всичко. Само мазнини няма в това хранене. От овеса имаме много малко. Някакви 3-4 къси грама мазнини. Но мазните си ги набавям от други части на деня. И това е днеска показахме и когато ви показахме Дубай Мол. За съжаление не можахме да покажем толкова много, понеже си бяхме забрали друга SSD карта, която имаше повече памет там и повече време за снимане, докато на тая бяхме ограничени. Следващия клип най-вероятно ще бъде Full Day of Eating, така че stay tuned за това. Ще бъде интересно, понеже в момента можем да запишем всъщност цялата храна, която ям през деня, как я готвя, как я правя и така нататък. И в момента сме колко? 11 седмици преди Европа Про. 11 седмици преди Европа Про. Глада вече ме е ударил, ако трябва да бъда честен. Щом справя весни диатки с 400 грама вода, определено ме е ударил. Но е търпимо на този етап, умората си я има, което е нормално, но кондицията ми идва съответно доста по-бързо. И да, общо взето е това. Благодаря ви, че гледах този клип. Надявам се да ви е харесал и мисля, че следващия клип, който го гледа, ще бъде с нови обектив. Да. Надявам се. Ще апгрейдим качеството. Така че качи так на спръси и качи ще бъде горенцо. Това е от мен, това е от Валката и ще се видим в следващия клип.